Вчера в квартала Западен парк събориха незаконни къщи, в които живеят роми. Тези постройки са били обявени за незаконни преди повече от 8 години. И не са били изненадани. Просто никой не вярваше, че наистина ще ги бутнат. Сега, след събарянето, започнаха протести. Искат безплатни жилища, дават им временен подслон за 3 месеца и пак не им било достатъчно. Обаче днес попаднах на техен лайф от протеста, в което се казват наистина ужасни неща. Че трябва да се избият българите, че ромите не трябва да плащат, понеже имали много деца, а държавата била длъжна. И какво става тогава? Българи не се сърди. И с право. Тук в селените не делим хората на българи и роми. Делим ги на читави и на такива, които искат всичко наготово. Истината е, че нито едните, нито другите са напълно прави. Да си беден не е престъпление, но да искаш всичко без труд не е решение. А държавата, тя е майка, не е дойка. Колко българи спят по гаражи? Колко работят за трохи? Колко пенсионера живеят с 400 лева и никой не им дава безплатен дом? Няма гняв, ако има справедливост, но ако едни искат всичко, а други не получават нищо, тогава идва напрежението. И за това говорим днес. Всеки трябва да носи отговорност, независимо от името, цвета на кожата или броя деца. Законът трябва да е един за всички, а не който вика най-силно, той получава. Това в селените няма как да го преглътнем. Не и този път. Да живее България!